Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Здравейте, хора! Аз съм Зекс и днеска искам да ви благодаря за 23 абоната. Невероятно е, че с нощи, вчера, имах 18 абоната, а сега имам цели 23. Събрах 5 абоната за ден. През нощта 3 и днеска още 2. И искам да ви благодаря. Също искам да се абонирате за Summer Waves BG. Той няма клипове, но има все пак 2 абоната. Хубаво е, че за толкова абоната, че няма клипове. И още един, искам да се абонирате и за Yes Thanks TV. Той качва клипове от телефон на компютъра си. Ама карай, пак съм готин клипчетата, значи снима на Star Wars, то клип май е пак Star Wars, това не знам, май на Far Cry или Call of Duty. Това вече е Call of Duty, Far Cry пак, GTI, влогове прави и да. И да, хора, ако може да се абонирате за още... тук може да се абонирате и за Валката 96. Ето така му е профилната снимка. И още един абонат му трябва, за да стане 50 абоната. И да, може и още да се абонирате и за Денис Йорчев. Да, аз съм правил клип за него. И да, хора, това ще всичко от този клип. Ако може да събера 25 абоната, направо ще направя някакъв челендж. Не знам. Какъвто решите. И чао! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's